Здравейте хора, днес ще играем на Geometry Dash и ще опитаме на Scary Teacher. Ако ви харесват сегашните и бъдещите видеа, които ще правя, ударете лайк бутона и се абонирайте за моя канал. Ой! И така хора, върнах се. Имаше реклами просто така. Не я видите. Ако ми е лош микрофон, извинете. Хоп. Давай. Хайде, бих. Така. Отиваме към Scary Teacher. Хоп. Значи, сега ако мина поне едно ниво, много ще се хапне. Аз преди съм ги минавал, но нещо напоследък не ми се отдава. Аз се опитах това спая като го таковам, защото буквално някакво сложих в грешната книга. Миналия път, последния като играх, го сложих в грешната книга. Тя не е и тук книгата, в една друга стая е книгата. Не е тази тук, където е на дивана, а една друга в друга стая. И аз миналия път си мислех, че е тази на дивана. Иначе, затова ни трябват ръкавици, аз ги знам. Аз знам къде е спайдъра. Просто още тук на ръката. Ой. Отивам, бе. Та на къде? Definitely the best chef in the world. Да, ти никога няма да станеш най-добрия шеф в света. Знам какво е това. Ай, аз съм точно на цитата. Ще скачиш ли, моля те, горе? Ти верно ли? Кача се. Oh boy, I just can't wait to see how
that novel ends. Всяко и та грешната. Oh, yes. What on earth is that on my face? Oh, get it off me! Get it off now! И така, хора, това ще е от днешния епизод. Ако искате да играем на други игри или нещо подобно, абонирайте се за този канал, лайкнете и искам рекорда ми на последователи да е 20. Поне това, моля ви се. Обичам ви, лека.